Проектът студентска екипна практика за промоция на здраве се проведе на територията на Медицински факултет Стара Загора по проектната линия по оперативна програма Развитие на човешките ресурси за студентски екипни практики. Ние спечелихме този проект и в продължение на една учебна година го прилагахме на територията на факултета. Тъй като дисциплината метаболитен синдром не се изучава отделно в курса за обучение, класическото обучение по медицина, трябваше да направим един въвеждащ лекционен курс, който беше 25 часа от преподаватели на Медицински факултет Стара Загора. Проектът включва 100 студента. След като те преминаха този курс, започнаха тяхната работа на практика в амбулаторни кабинети, в публични места, в детски градини, в училища, изобщо навсякъде, където може да имаме някакъв контакт с хора, които евентуално имат рискови за метаболитен синдром. Намираме се в центъра на Стара Загора, където се проведе скрининг по проект студентска екипна практика за промоция на здраве. Скринингът се проведе с мои колеги от различни специалности, като всеки от тях заемаше определена роля. Някои измерваха кръвното налягане, други измерваха ръста, трети височината. Аз лично правих анкети, които анкети са за развитие на метаболитен синдром и за качество на живот. Сега ще ви демонстрирам малко от тях. Добър ден! Добър ден! Желаете ли да ви отнема няколко минутки? Да, може. Значи аз съм студентка в Тракийския университет и сега искам да ви задам няколко въпроса. Физическа активност на ден, поне 30 минути ходене пеша. Извършвате ли? Ходене. Всеки ден ходите пеша? Ден. Да, браво. А колко често консумирате плодове и зеленчуци? Ежедневно. Всеки ден. Браво, това е чудесно. Може да се наречете здрав човек. Да. Значи за повече информация мога да ви дам тази наша брошура, в която е описана как храненето и стресът влияят върху затлъстяването и са една от причините за развитие на метаболитен синдром. Студентите, които участваха в проекта, бяха най-разнообразни. Някои бяха дошли просто защото ние заплащахме практиката. Други бяха дошли, защото им беше любопитно. Трети бяха дошли, защото искаха да добият допълнителен опит. Проектът беше обезпечен с 5 лаптопа за мобилна връзка, апарати за кръвно налягане, но от специален тип живачни манометри, които са най-точните, с антропометри, които измерват нивото на масната тъкан и с рутери. Работихме с 5 работни станции, като тези работни станции бяха разположени в амбулаторни кабинети, на улицата и в детски заведения, градини и училища. Като рутерите ги използвахме, за да осъществяваме безжична връзка между ръководството на екипа и екипите на места. По този начин можехме да проверяваме студентите във всеки миг, в който пожелаем, без да е необходимо да присъстваме на място, а и те можеха във всеки момент да потърсят помощ или съдействие от нас, когато са в някакво затруднение. В рамките на един месец тук всеки ден извършвах профилактика и превенция на метаболитен синдром. Ограмотявах хората за това състояние, как могат да го извършват превенция в ежедневието си сами, т.е. да го разбират, и смятам, че беше успешно, тъй като тук има голям поток от клиенти, които идват с ясното съзнание за здравословните си проблеми и търсят отговори. Аз можех да им ги дам на разбираем език. Сега ще видим колко килограма тежите и процентното съдържание на вода, мускулна маса и мазнини в тялото ви. Като гледам резултатите, вие сте в норма. Съдържанието на мазнини и на вода, мускулна маса са в нормата за вашата възраст, така че нямате основания да се притеснявате. Медицинската цел е студенти да получат повече информация за метаболитния синдром. На второ място беше важно студентите да се научат тези знания да ги прилагат в практиката, и това беше основната задача. Имаше и друга допълнителна цел да развият социални компетентности в работа в по-големи групи. Събраха се едни данни, които след това с 20 човека се включиха в един допълнителен модул за развиване на научна компетентност. Ние обработихме резултатите, които заедно бяхме събрали на различни места, и направихме статистически анализ. Написахме научни съобщения, с които участвахме на конференция. Спечелихме една първа награда и една втора награда. С тази информация, която събрахме, те направиха
статии, които излязаха в книгата, с която завърши проекта. В тази книга фактически са автори 20 студента. Всички студентски практики помагат за професионалното развитие, защото образованието в България, особено в областта на медицината, за която аз имам някакво впечатление, е предимно теоретично насочено. И дори практическите занятия при нас преминават в един не съвсем естествен режим на работа. Тоест, всяко нещо, което поставя студента в естествената среда и му поставя не толкова той да спазва изискванията там, където е, колкото сам да взима решение и сам да изследва действителността, са изключително полезни, защото в края на краищата, когато иде един лекар на работното си място, вече няма да има кой да му казва това ще направиш, това ще направиш. Той ще трябва да взима сам решение. Затова ние в този проект главно разчитахме върху това да развиваме индивидуалната инициативност, а не просто да ги накараме да извършат един определен обем от работа чисто механично.